През пролета на 1876 година Бяга направи своя избор. Не избра сигурността, не избра страха, не избра покорството, избра свободата. Малкото село, сгушено между полето и Родопите, се изправи срещу една империя с цялата си вяра, с цялата си надежда и с всичко, което имаше. 165 мъже напуснаха домовете си и тръгнаха към Брацигово. Не защото бяха сигурни в победата, а защото бяха сигурни, че има неща по-страшни от смъртта. До тях вървяха майки, съпруги, деца и старци. Не останаха да чакат, вървяха до тях. Вървяха и се молиха, шепнейки имената на близките си. Не спряха да вярват. Но вместо свободата дойде погромът. Огънят погълна Бяга, къща след къща, двор след двор, покрив след покрив. Пламъците превърнаха селото в огромна жарава. Срутиха се домове, в които поколения бяха живели, обичали и отглеждали децата си. Изгоря църквата, изгоря училището, изгоряха книгите, изгоряха спомените на цели родове. Когато димът се вдигнал към небето, от Бяга били останали само почернели зидове и пепел. Но дори това не било краят. Жените, децата, старците, всички били повлечени към затворите. Месеци наред живеели сред глад, студ, мръсотия и болести. Майки гледали как децата им отслабват с всеки изминал ден. Старци издъхвали без лекар, без свещеник и без последна утеха. Нощем плачът на гладните деца се смесвал с тоновете на болните. А 70 от най-здравите и силни мъже на Бяга били хвърлени в Одринския кипърския затвор. Там времето не се измервало в дни, измервало се в оцеляване, в парче хляб, глътка вода, в още една сутрин, в която си отворил очи. Гладът ги изяждал бавно, лицата им хлътвали, костите започнали да прозират през кожата, болестите ги поваляли един след друг, миризмата на страдание и смърт изпълвала килиите. Мнозина никога повече не видели родното си място, а онези, които оживели, постепенно престанали да приличат на хора, превърнали се в живи сенки, в живи мощи, в свидетелства за човешкото страдание. Когато след Берлинския договор вратите на затворите най-после се отворили, към Бяга не тръгнали победители, тръгнали оцелели, болни, измъчени, изтощени, мръсни, неузнаваеми, хора, които носили смъртта в очите си. И когато най-после стигнали до родното място, ги очаквала нова болка. Нямало село, нямали ги домовете им, нямало огнище, което да ги стопли, нямало църква, в която да благодарят на Бога, че са живи. Пред тях се простирала пустош, пепел, руини, мълчание. Там, където някъде се чувал смях на деца, сега вятърът свирил между обгорелите камъни. Там, където били домовете им раздели, бурени. Там, където били мечтите им, лежала само разруха. И въпреки това, те не се предали, плачели над мъртвите си, погребвали близките си, превързвали болните, утешавали осиротелите, после се изправили отново и отново, правили постелки от лайка, ползвали камъни, защото нямали никакви сечива, изграждали домове от нищото, засявали ниви върху земя напоена със сълзи, събирали останките на живота си и започнали от начало. Защото знаели, че ако се предадат, ще умре не само едно село, ще умре паметта, ще умре родът, ще умре надеждата. Затова останали, затова строили, затова отглеждали децата си, затова съхранили Бяга. И днес, 150 години по-късно, всяко дете, което тича по улиците на селото, всяка запалена свещ в църквата, всяка отворена врата на дом в Бяга е тяхната победа. Защото ние сме живото доказателство, че тогава те са устояли.
устояли на глада, на болестите, на затворите, на пепелта, на смъртта и са победили не с оръжие, а с невероятната човешка сила да продължиш да живееш, когато всичко около теб